Промените в КПКОНПИ минаха в комисия. ГЕРБ се надява да няма още една бухалка. Коментар от Атанас Славов от Демократична България. Добър вечер и добре дошли. Съществува ли такъв риск? Още една бухалка? Това го чухме, между другото, и от БСП като аргумент. Демократична България винаги устоявала тезата, че такъв тип органи, контролни органи с реално репресивни функции трябва да са деполитизирани. Трябва да са отдалечени от всяка една политическа сила, за да вършат професионално своята работа. А това важи и за главния прокурор. Там също отстояваме тезата, че той не трябва да е свързан с която и да е партия, не трябва да е част от формулата «ти си го избра» или «над мен е само Господа», трябва да е професионалист от кариерата, който върши своята работа по един достойен и професионален начин. Сега, като казахте за Господ, нали чухте какво каза Борисов? Ами ние ще подкрепим предложението на Демократична България за Гешев, все пак той не е Господ. Нека да видим тая подкрепа кога и как ще дойде. Въпросът обаче, че често пъти този, който формира мнозинства в парламента, после може да формира мнозинство при избора на Висш съдебен съвет и съответно Висшия съдебен съвет да избере подходящ в кавички главен прокурор, както е ставало винаги до сега. Кой ли не? И последните два избора на Цацаров и Гешев са доказателство за това, че формацията, която има мнозинство в парламента, успява приближени до себе си магистрати да ги промотира по този начин. Надявам се от тук нататък все пак ключовите въпроси да бъдат решавани първо на конституционно ниво, така че да има гаранции за независимост и отчетност, и второ да се гледа на първо място професионализма, а не близостта до една и друга партия, независимо дали говорим за главен прокурор или за шефа на КПКОНПИ. Висшия съдебен съвет до кога ще работи с урязан състав? Реално Висшия съдебен съвет вече е с изтекъл мандат. И то от 2 октомври. Да, голямата задача на този парламент, ако въобще може да формира такова мнозинство от 2/3, е да подмени състава на Висшия съдебен съвет, т.е. парламентарната квота да бъде да, за тези 11, за да, които питам и състава на инспектората към Висшия съдебен съвет, който пък е с изтекъл мандат от последните 2 години. Тоест имаме много работа да вършим като представители в парламента. Обаче ни трябва голямо мнозинство конституционно. А вярвате ли, че ще го намерите, защото и за Конституционния съд липсвате ни двама? Да, за Конституционния съд също има 2 непопълнени места от парламента, но там поне мнозинството е обикновено. Но в момента, в който се открие дебата, вероятно ще започна споровете за достоинството, качествата, професионализма на съответните кандидати. Аз считам и поне това ще е ролята и на комисията, която се създаде с последното гласуване на правилника, Конституционната комисия, да се опита да ускори тези процеси, като търси разговор, търси съгласие, търси дискусия между всички политически сили. И това го казвам и в качеството ми на председател на тази комисия. Кога ще бъде свикана? Диалог. Трябва да и се надявам да бъде свикана следващата седмица. Просто има чисто административни въпроси, които все още са в процес. Надявате ли се нещо да свърши тази комисия? Да, надявам се поне няколко неща да свърши. На първо място да обърнем сериозно внимание на становищата на Венецианската комисия, включително на последното становище от преди месец, по-малко от месец дори, по отношение на именно отговорността на главния прокурор и промените в наказателно-процесуалния кодекс, които бяха инициирани от Министерство на правосъдието, а на второ място да започне дълго отлагания разговор, диалог между политическите сили за конституционни реформи. Знаем, че основните политически сили имат своите предложения, имат своите дори готови проекти, например Демократична България има такъв, да ги сложим на масата и да започнем да говорим по същество къде можем да постигнем съгласие, за кои точно реформи може да се очертае такова съгласие. И ще ви дам пример. Създаването на индивидуална конституционна жалба, достъпа на всеки гражданин до конституционен съд е нещо, което се приема от всички, без изключение. Разделянето на Висшия съдебен съвет, окончателното разделяне на съдебен съвет и прокурорски съвет, също се приема от по-голяма част от формациите. Разбира се, големия спор е в мнозинствата, в това колко члена, кой ще ги избира. И това е основния спор. Да, но поне основата за един разговор я има и се надявам с колегите да започнем този конструктивен разговор.
Дали ще успеем да стигнем до най-важната стъпка, да внесем проект за промени в Конституцията, който да може да получи подкрепа. И казаха, че биха ви подкрепили. И за това биха ви подкрепили. Чувате го и вие, вероятно. Нека от думите да преминем към дела, за да можем реално да оценим какво сме свършили. Аз се надявам, че като започне разговора, ще се очертаят такива възможни препокривания, възможни конституционни консенсуси, нека така да ги нарека, за да отпушим най-накрая процеса на съдебна реформа и реформа на прокуратурата. Това е важно за всички нас като граждани. Имаме справедливо, отговорно, отчетно правосъдие, да няма злоупотреба с власт, бизнесът да е спокоен, гражданите да са спокойни, инвестиционният климат да се подобри. Това се очаква от гражданите, от бизнеса и разбира се от нашите европейски партньори. Знаете ли, господин Чолаков беше тук и каза, нека от Демократична България ми обяснят по какъв законов път да сменим Гешев. Има ли такъв? И ние ще подкрепим, ако има такъв. Ние опитахме да използваме в рамките на предишния мандат единствената възможна съществуваща процедура. Министъра на правосъдието Йорданова подаде искане пред Висшия съдебен съвет. Там видяхме какво се случи с това искане. Част от аргументите и доказателствата въобще не бяха обсъдени, а друга част бяха просто отхвърляни бланкетно, без много сериозна дискусия, въпреки че беше много сериозно подкрепено това искане за отстраняване на главния прокурор. Поредното доказателство, че съществуващият модел не работи. Трябва да се търси нов модел. И на законово, и на конституционно ниво. Добре, ако ГЕРБ ви кажат да на тези ваши основни приоритети, ще подкрепите ли все пак първият мандат? Там е работата, че за да се стигне до подкрепа на тези конституционни въпроси, промени, за които говорим... Защото те ви търсят за разговори, може би най-вече търсят Демократична България. Реално разговори с ГЕРБ за подкрепа на техния мандат не е имало до сега. И трябва да го кажем ясно. Това, че по комисиите вече говорим по конкретни теми, например вчера имаше много добър конструктивен разговор между членовете на Комисия по отбрана и Комисия по външна политика за обединения проект на решение за предоставяне на оръжие за Украина. Защото Демократична България бяха вносители на свой проект, ГЕРБ бяха вносители от двата проекта, изготвихме един. И разговаряхме и се получи добро обединено решение. Конструктивно, днес гласувахте 175 гласа за... Много високо мнозинство. По други въпроси, като темата за Северна Македония, която се решаваше преди няколко месеца, също имаше диалог. Но по вътрешно-политически теми, за съжаление, ситуацията не е точно такава. Тази комисия, която е по конституционните въпроси, се надявам да стимулира диалога, но той няма как да даде резултат в бърза подкрепа на един и друг мандат, защото това са процеси, които отнемат месеци. Ама за да се случи всичко това, за което говорите, господин Славов, то трябва да има редовен кабинет, защото какво се случи с комисията в 47-то Народно събрание? Имаше ли заседание? Не си спомням. Тя нямаше заседание по една проста причина, че опозицията бламира нейната работа, изобщо не влезе в комисията, което изначално обезсмисли нейната функция, защото нямаше как да произведе продукта, който се очакваше от нея, заради това бламиране от страна на опозицията. Сега ситуацията е по-различна. Всички политически парламентарни групи са излъчили своите представители и се надявам да започнем един структуриран диалог. Знаем ли какво оръжие ще предоставим на Украина, защото ви нарекоха коалиция на войната? От БСП, от Възраждане, дори господин Костадинов заговори за жива сила, която ще ни накарат да пращаме. Това са спекулации, това е повтаряне, за съжаление, на руска пропаганда. Предоставянето на оръжие на Украина, нещо, което ние защитавахме от самото начало на войната, бяхме и вносители в предния парламент на такова решение, което не беше подкрепено. Сега най-накрая успяхме да постигнем един широк парламентарен, ако не консенсус, то широко съгласие по този въпрос. Крайно време беше да се включим сред коалицията на цивилизованите демократични държави, които реално подкрепят. Тогава отстъпихте в 47-то Народно събрание ви от Демократична България. Не, не отстъпихме и ще ви кажа защо. Защото имахме наш проект, за който гласувахме, но той не получи подкрепа. Накрая единственият проект, който получи също голяма подкрепа, беше с военно-техническата помощ. Това е проформа. Ние нищо не сме ремонтирали, сами знаете. И това е най-тъжното. Самия факт, че сме допуснали да влезем в една такава привидна фасадна ситуация, хората от другата съвсем близо до нас умират, защитайки домовете си, семействата си, това е тъжно и това е цинично. Ние тогава също много последователно, до последно защитавахме оръжието за Украина.
очевидно не получихме подкрепа. Само ГЕРБ и Демократична България гласуваха тогава за истинско оръжие. Сега, надявам се, ситуацията е променена. Какво ще изпратим? Ясно ли е какво притежаваме? И то как изглежда? Ясно е какво притежаваме. Надявам се Министерство на отбраната да се съобрази с приетото решение, за да можем да изпратим наистина въоръжение, което е от полза за украинската страна. И в каква изправност е? Това ви питам. Тук има една клопка. Ако кажем, че оръжието, с което разполагаме, не е достатъчно изправно и затова не можем да го изпратим, означава, че всъщност нашата сигурност е компрометирана. Ама може ли да го кажем? Очаквате ли това да бъде казано от служебника? Ако кажем пък, че все пак имаме изправно оръжие, но не го изпращаме, значи се нарушава решението на Народното събрание. Аз съм убеден, че има какво да изпратим. Вероятно няма да е целият пакет от оръжие, който се иска от украинската страна. Там става дума за тежко въоръжение, за самолети, за далекобойни системи, за реактивни системи. Това можем ли да изпратим, защото Димитър, който каза категорично тежко въоръжение, не можем да изпратим? Предстои да се запознаем с конкретния списък въоръжение, който бихме могли да предоставим. Желанието на Демократична България, разбира се, е да изпратим наистина онова оръжие, което ще е полезно, реално ще влезе в употреба в бой за отблъскване на агресивното нападение и реално ще защитава украинските градове от ракетите, от бомбите на Русия. Украинската страна иска ли да изпратим C-300? Не съм виждал списък. По данни, с които така по-скоро от разговори разполагаме, това е едно от искания. И трябва веднага да кажа, Словакия преди няколко месеца изпрати своите C-300 ракети, част от противовъздушната отбрана и получи много бързо заместващ. Заместващо оръжие все още не е собственост на Словакия, но то е дислоцирано там, цялата система Patriot. Ама за какво време? Защото господин Шаламанов на вашето място каза, за две седмици може да дойде Patriot. Разбира се, че може. Тоест има един пул от въоръжение, което съюзниците предоставят на страните, които изпратят своето съветско оръжие. И колкото по-рано направим това, толкова шанса да получим модерно, качествено оръжие, дори не ново, но изправно, работещо и то на много по-високи стандарти от сегашното ни въоръжение, се увеличават. И на финала на нашия разговор сега спор за новите 8 F-16. Как трябва да ги платим? От БСП господин Проданов каза, трябва милиардите на куп да бъдат дадени или разсрочени. Утре ще гласуваме, надявам се, с голямо мнозинство придобиването, решението за покупка на новите 8 самолета. Според плана за плащане, който ще бъде утвърден, там имаме разсрочено плащане. Например, тази година и следващите години. Колко ще дадем? В началото ще са по 20 милиона, 30 милиона и така нататък. А не милиардите на куп? Не, в никакъв случай. Това е разликата с предишното решение, където всичко беше платено наведнъж. Сега ще имаме 10 годишен период за разплащане, което прави това решение съвсем поносимо за изпълнение. Нещо повече, американската страна заради забавата, която е била допусната, ни дава много повече въоръжение, много повече способности с новия пакет самолети, отколкото са предишните самолети. Това е формата на компенсация за забавянето. Тоест ние за цена подобна на предишната ще получим много по-високи способности, което вече ще промени съществено баланса на силите. И това решение ще получи безрезервната подкрепа на Демократична България, както го и подкрепихме в комисията. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Данас Славов от Демократична България, председанието НЕР. Така се разделяме. До утре точно в 19.30, а сега останете с програмата на телевизия България НЕР. Thank you.